За какво би ви служил един таблет? Може би за гледане на филми или браузване на голям екран? Може ли един таблет да замести някой по-обикновен лаптоп или е просто още една категория устройство за хора с по-големи възможности? Всичко това зависи от нас и от това, което производителите ни предложат. В новото ревю на Smart News ще ви покажем едно от последните устройства на Toshiba. Аз съм Любашки, а това е Toshiba Excite-Lite. Трябва да призная, че от гледна точка на дизайн, този таблет награбва окото толкова много. Както и при версията Pure, която е в нисък клас, така и тук от Toshiba са използвали същата пластмаса и същото дизайнерско решение. Доста жалко, че няма голям прогрес във високия клас, но явно нещата са правени по кълъп, като само са добавени или премахвани някои портове. Ако обърнете внимание, този таблет има едно капаче, което крие нещо повече от това на Pure. Тук ще намерите Micro HDMI порт, Micro USB порт версия 2, четец за Micro SD карти и SIM модул. Точно така. Lite поддържа и връзка с мрежата на вашият оператор. Следователно можете да ползвате таблета навсякъде, където имате покритие, а не да се чудите към кое кафене да се свържете, за да си проверите имейла. Стигнахме и до една от силните страни на Lite, а именно дисплея. Тук останахме приятно изненадани от качеството на картината при този 10,1-инчов IPS LCD дисплей. Този сензорен екран включва най-новата капацитивно сензорна технология, така че можете да използвате всичките си 10 пръста. Тук имаме и Pixel Pure, свръхвисоката разделителна способност от 2650 по 1600 пиксела, което прави около 299 ppi. От Toshiba са добавили и Resolution Plus технологията, за да повиши качеството, подобравайки видеото чрез оптимална настройка на цветовете, контраста, контурите и намаляване размазването на образа. В резултат на всичко това имаме един много добър дисплей и чудесна картина. Цветовете са контрастни и ярки, но на места не много точни. Ъглите на виждане са много добри, но все пак на момент ще забележите гадните отражения, които са болка при почти всички таблети. Типично за цялата серия Excite и този модел идва с почти чист Android версия 4.2.2 Jelly Bean. Казвам почти, защото таблетът е лишен от дразнещите или пък не толкова добавки на производителите, като Toshiba са ни оставили сами да решим какво да инсталираме. Единственото, което е различно, е, че компанията се постарала да ни стъбни с някои допълнителни приложения, като Facebook, Evernote, PrintHand, ThinkFree Office Mobile 6.0 и някои от специалните приложения на японската компания. Подобно на Note серията на корейците, и от Toshiba са добавили една химикалка, за да си драскате. Писалката на новия Lite е с 10-точков капацитивен сензор. С нейна помощ можете да заснемете бележки или рисунки и да ги използвате в други приложения с помощта на софтуерът TrueNote. За съжаление няма да намерите слот, в който да я приберете, което означава, че трябва да я носите в чантата си или на друго място, като така лесно можете да я загубите. Без съмнение, една от най-забележителните функции в този таблет е Multiple Users. Лично на мен тя ми допадна изключително много. Чрез нея можете да персонализирате устройството както пожелаете вие, а ако искате да го ползва някой друг, просто създавате още един акаунт. Тази функция е толкова добра, че дори запазва индивидуалните резултати от игри и други приложения за всеки профил. За капак на всичкото не се налага да рестартирате или да се разлогвате, за да сменяте профилите, а можете да го направите от двете икони в долната част при заключен екран. Предложението на Toshiba във високият клас вече има и два масивни говорителя в долната част на гърба, които ще се грижат за музикалното преживяване. Тук ще видите и един надпис, на който пише Harman Kardon, който е производителят им. Таблетът е чудесен за меломани и феновете на киното. Със слушалките звукът също е впечатляващ, а от Toshiba са се погрижили и софтуерно да подобрят преживяването с няколко опции за персонализация на звука. Toshiba Excite-Lite разполага с 8 мегапикселова предна камера, която може да направи снимки с резолюция 3264 по 2448 пиксела. Като допълнителни функционалности на камерата може да отбележим геотагване, фокус с докосване, стабилизация на изображението и HDR. В общи линии качеството на снимките е задоволително, но не е най-доброто. Все пак този таблет може да предложи ясни изображения с леко пресатурирани цветове и добра динамика. Що се отнася до хардуерните възможности на този таблет, определено нямаме забележки. Със своя 4-ядрен 1,6 ГГц Cortex A15 процесор и GeForce графичен процесор, Excite-Lite не срещна никакви трудности, лагване, забиване и всякакви такива проблеми. Благодарение на Nvidia Tegra 4 чипсета, резултатите от тестовете, на които го подложихме, са много добри, което поставя предложението на Toshiba в доста конкурентоспособна позиция.
Батерията на таблета е литиево-полимерна с заряд от 4380 мАч. На хартия японците дават до 9 часа възпроизвеждане на видео и до 58 часа възпроизвеждане на аудио при изключен екран. Имаме и до 15 дни режим на готовност. Реално батерията не издържа чак толкова много. По-скоро може да свалим час или два от технологичните максимуми, но все пак си остава доста добре. Имайки предвид казаното до този момент, мисля, че таблетът на Toshiba от висок клас е наистина интересно предложение, но всичко си зависи от това какво предпочита всеки един от нас. Таблетът има сравнително приемлив дизайн, добър дисплей и мощен хардуер, който ще се хареса основно на геймърите. Цената му е около 1100 лева, което е с около 100 лева по-малко от Xperia Tab Z и с около 300 лева повече от Samsung Galaxy Note N8000 10,1 инча, който е от миналата година. Аз съм Любашки и ви благодаря за вниманието. Не забравяйте да харесате видеото, ако ви е било интересно, и също така да се абонирате за нашия канал от бутонът под него. Така ще сте в час с всичко интересно, което сме ви подготвили.